Све тоа преображение за мене е највеликиот така празник да се преобразиме всички, да можеме да познаем Сина Божи, да исполняваме Неговите заповеди и за слава на всички да следваме Неговия път и Неговите заповеди. Аз знам, че преображение значи преобръщане на времето от лятно към есенно. Велик празник и защото е много красив празник по средата на лятото. Небе и земя заедно. Нали разбирате? Да. Ние хората... Преображение Господне, да. Господ се преобразява, да. И се да, показва на нас хората. И ние затова го тачиме. Каза, че Господ слизал от небето за малко човек, като си намисли някакво желание, му се изпълнява.